Паскал и Херкулес Гейминг от GL Gaming са илюминати. Готови ли сте? Започваме. Паскал има 6 букви. Знаете ли коя дума също има 6 букви? Точно така. Геймър. Както знаем, Паскал и Херкулес Гейминг са геймъри. Но как ще докажем това? Нека ви покажа. Паскал и Херкулес Гейминг са ученици. Учениците учат в училище. Думата училище има 7 букви. Техният канал е създаден на 13 юли 2015 година. Юли е през лятото. Думата лято има 4 букви. 9 минус 4 е равно на 3. 3 са страните в триъгълника на илюминати. Но трябват още доказателства. Тази конспирация е за двама души. 3 минус 2 е равно на 1. Едно е окото в триъгълника на илюминати. Паскал и Херкулес Гейминг са илюминати. Потвърдено.